Какви са практическите ползи от обученията на магистър Диксит? Професионалното развитие изисква конкретни знания и умения, които могат да се приложат незабавно. Семинарите на магистър Диксит по данъчно право, счетоводство и трудово законодателство са създадени, за да ви предоставят именно това. Първото важно нещо е, че обученията на магистър Диксит са с актуални и практически насочени теми. Лекторите предоставят ясни и приложими решения на реални проблеми. Всеки семинар разглежда конкретни примери от последните промени в данъчното и трудовото законодателство. Имате възможност за директен контакт с водещи експерти. Лекторите на семинарите са доказани професионалисти с богат практически опит. Водещ лектор и консултант по данък добавена стойност е адвокат Росен Русков, Димитър Войнов е експерт и лектор по корпоративно облагане и счетоводство, адвокат Зорница Димитрова е данъчен консултант и лектор по Закона за облагане доходите на физическите лица и осигурително законодателство, Теодора Дичева е юрист и консултант по трудово право, адвокат Милана Кривачка е лектор и консултант по ЗОП и ЗУТ. Участието ви дава уникалния шанс да зададете конкретни въпроси и да получите съвети от експертите. Тази директна връзка е безценна за разрешаване на специфични казуси, с които се сблъсквате в ежедневната си работа. Магистър Диксит предлага както онлайн, така и присъствени обучения. Въпроси се задават по време на самия семинар, но също може да се изпращат и на електронната ни поща. Стимулираме участниците да се включват активно с въпроси, коментари и личен опит при обсъждане на казуси по време на обученията. Тези дискусии са изключително ценни за всички. Участниците получават подробни учебни материали и презентации, които могат да използват дълго след приключването на семинара. И не на последно място, участието ви осигурява достъп до общност от специалисти и колеги, с които можете да обмените опит. Запишете се за предстоящите обучения на магистър Диксит, които ще ви помогнат да сте винаги подготвени за законовите предизвикателства. Разгледайте календара на събитията ни и изберете най-подходящото за вас още днес. Данъците са задължение, но малцина знаят как да ги управляват умно. Ние от магистър Диксит ще ви помогнем и насочим в лабиринта от данъчни и счетоводни промени.